Здравейте! Вие сте с новините на МТЕЛ. Аз съм Ваня Божилова. Иновативният детски часовник Майки за постоянна връзка на родителите с техните деца може да бъде купен в МТЕЛ. Часовникът е за деца на възраст от 4 до 10 години и работи с вградена сим-карта. Чрез него родителите в реално време се информират за точното местоположение на децата си, а децата могат да се свързват с родителите си чрез бързи бутони за набиране. Майки струва 29 лева в брой, с тарифен план с 50 национални мобилни минути и неограничени разговори към един МТЕЛ номер. Тарифният план е с месечна такса от 6,99 лева. Клиентите могат да вземат часовника и на изплащане за 1,50 лева на месец. МТЕЛ се включи в Софийския фестивал на науката. Неговите посетители имаха възможност да участват в организираните от Телекома обучения за рисковете, които крие сърфирането в глобалната мрежа. Чрез различни игри, деца и младежи научиха как е създадена мрежата, как да научават нови неща там, как да пазят компютъра от вируси и за какво да внимават. Обученията са част от програмата Интернет за всички, чрез която вече няколко години работим за преодоляване на така нареченото цифрово разделение, като популяризираме както огромните предимства на интернет, така и рисковете при ползването му. Вторият кръг от веригата МТЕЛ Атлетика за младежи за 2016 приключи в София. Пловдивчаните Кирил Петков и Мила Димитрова спечелиха най-много точки в три боя. Двамата са национални шампиони на трибой в зала от тази зима. През миналата година в програмата МТЕЛ Атлетика за младежи участваха над 3200 деца от цялата страна. Програмата се организира от Българската федерация по лека атлетика с подкрепата на МТЕЛ. Дойде време за седмичния ни въпрос. Кои са каналите в пакета Диема Екстра, който МТЕЛ предлага? Отговаряйте правилно във Facebook, за да спечелите наградата ни Samsung Galaxy J5. Това беше всичко. Очаквайте ни отново през следващата седмица. Довиждане!